Добър вечер на всички, които са по това време във Фейсбука. Аз съм Мартин Мартинов и кампания Подай ръка. Кампания Подай ръка е за хора без дом и крайно нуждаещи се. Днеска е поредното раздаване на храна на улицата, след което караме 75 порции от днес в кризисния център. На улицата раздаваме около 100 порции към момента, но понякога са 110, в момента са 100. Аз съм готов с 120 порции, но ще видим колко хора ще има днес. Всеки ден раздаваме храна от 2017 година, обикновено лятото. Кампанията спира с раздаването на храна на улицата, но продължава да помага на хора в нужда. Ноември 2019, като започнахме последния сезон, до момента не сме спирали заради кризата в страната. Иначе кампанията стартира през 2017 година, ноември, и така до ден днешен. Сега започваме първо с бездомните. Не е важно да харесвате този лайв, по-важно е да го споделяте, повече хора да разбират това, което се случва. Така и съответно хората, които ми даряват на мене продукти, ще знаят, че де-факто хората се изхранват. Затова аз ви моля да го споделяте, а пък вие вече решавате дали да го споделите или да го харесате сам. Първия. Всичко добро. Всичко добро. Мерси и вие. Мога да чакам да добавим това. Останете, да. Ако останеш, ще ви дам. Заповядай. Всичко добро. Понеделник 5 часа. Да. Здравей, любов, всички здрав. Ама всеки ден едно и също, бе, любов. Всички здрав. Следващия. Здравейте, всички здрав, господине. Всичко добро. Днес душки били плюсови температури, но е доста студен. Жив и здрав. Следващия. Първо бездомните, нали така? Всичко добро, господине. Заповядайте. Всичко добро, лека вечер и на вас. Жив и здрав бъдете. Добър вечер, заповядайте, госпожо. Здравейте. Мерси. Заповядайте. Здравейте. Здрав. Здравейте, Мерси. Здравей. Тук голям. Не, голям студа. На мен не искам да те питам, можеш ли да дадеш да един мой приятел? След като приключи с всичко тук. Тогава, да. Добре. Хубаво. Здравейте, здрав, господине. Сменете си маската, беше мръсно. Здравейте. Лека. Здравей, говорихме за това, запитахте за боти, 44. За боти ще ми ги донесат утре. Значи за понеделник. Понеделник ги имаш. Колко часа тук? 5 часа. 5 часа. Да, да знам, защото вчера не тук. А ти не носи ми Йоргана. Йоргана, Любо, понеделник. Забравих го в другата кола. Аз яко скорих и дълго. Я те има, намерено. Дълго, нали? Да. Дълго да ти е толкова. Голямо, нали е голямо? Голямо като тебе, ти ядеш като голям българин си. Голям българин.
този репертуар с купарсита, братко. Смени си маската. Следващия. Можете маска. Другата път сте без маска. Слагайте чиста маска и на вас. Гледайте. Здрав. Понеделник към колко? 5 часа. Нали казах, одеве? Нали казах, вие не слушате. Мерси. Следващия. Чакай да ти дам. Стой. Ето ти три ампули на Алгин. Свещи? Ими в понеделник ще ти донеса. Свещи ще ти донеса, да. Защавам ти. Чао, чао. Заповядайте. Всичко добро. Лека вечер. Заповядайте. Добре. До тук бяха бездомните, сега продължаваме с крайно нуждаещи се възрастни хора. Следващия. Заповядайте, господине. И сега сменя и нова. Чао. Заповядайте, господине. Сложете чиста маска, вашата е мръсна. Следващия. Заповядай. Чао съм ти маска, слагай. Много благодаря. Да. 5 часа, нали казах, ама вие да се приказвате, не ме слушате. Да, ето. Какво е това? Бомбонки. Мерси много. Мерси. Чао, бабо Спас. Здрасти, много ми е приятно. Сядайте, ви една маска. Всичко добро до понеделник. До понеделник, да. Добър вечер. Добър вечер. Мерси. Заповядайте, госпожо. Много ти се радва, много този съм като моето. И аз се обичам да си се срада. Ама, дай да ти дам и за нея. Ето ти за нея. Живей здраве. Тръгвай да минават и другите, защото аз умрях от студа, за вас не знам. Това играе роля на това, че следващия път ще поправя. Следващия. Заповядайте. Всичко добро. Само Левски, жив и здрав. Дал съм на брат. Да, знай. Наляво и надясно да продължава. Заповядай, жив и здрав. Всичко добро. Понеделник от другата страна. А за тоалет не се е махнал. Благодаря много. Живе и здрава, Лили, до понеделник. Има индийски филм.
другия път ще ми разказва. Да дойдат им един вие турист, ще посочат. Аз ти звънях за нещо, но какво беше? Не знае за какво. Нещо битам да ти кажа. Заповядайте. Живе и здрава. Не, ти и ти здрава. Марти, вчера беше разкошно. Много, много ти благодаря. Хареса ли? Радвам се. Е, той друг път така е хубаво, нали? Те и гъбите с това, с мисли беше хубаво. И брата, обаче вчера беше просто разкошно. Радвам се, че ти е харесало. Заповядай, живи здрава. Следващия. Казах от 9 в колко. Който не е чул, да е чул. Всичко добро. Заповядайте. Шапката е забравих. И ми студена. Живе и здрава, госпожо. Здравей. Живе и здрава. Пет. Да. Заповядайте, госпожо. Студ. На кутийки. Голям. Следващия. Заповядайте. Всичко добро и вие. Отървахте някъде от тези саги. Всичко добро, живе и здраве и вие. Здравейте, живе и здраве. Всичко добро. Как си? Добре, добре, река вече. Верби на вас, всичко добро. Благодаря, всичко добро. Мерси на вас. Благодаря, всичко добро. Ето това ме радва. Пожеланията на хората, усмивките им и това, че са толкова щастливи, когато ние с тях се видим. Чакайте, не се бутайте да ни се разболеват. Добре, заповядайте. Защо ни ще чакате? Колко пъти да казвам на работа? Ема значи трябва да имаме някакъв начин на работа. Всичко добро желая. Вече са ли го слушали? Казал това съм от тебе, господине, да сте слушали, когато говорим. Всичко добро. Ми, няма как да чакате, защото имаш много хора, тази храна за друго място. Добре. Пет часа. За нечулите 5 часа. Да. Завиждаме на господина. Случва се. Чао, чао. Следващия. Здрав.
заповядайте. Вие погледнали останалите? Ми, който е последен, винаги има подарък. Живе здрав. И така в момента дойде един дарител на место. Трябва да се видя с него, да претовариме продуктите. С вас ще се видиме в понеделник, утре, други ден е само кризисен център и семейства, на които помагаме. Хубава вечер! Хубава! Бъдете здрави!